12 април. След 2 дена дъжд, пчелина оживя отново. Рапицата в разгара си. Няма никаква злоба в семействата. Бях предупреждаван за всичките пръскания, затварях. Чука на дърво, семействата са в чудесно състояние. Дано се вижда добре за какъв летеж става въпрос и на първите два, и на следващите кошери от този план. Доста усилия струваше да дивнем кошерите до това състояние към тази дата, но резултатите са на лице. Обръщам се обратно срещу слънцето, ако евентуално не се е хващало силата на летежа, понеже не виждам добре на екрана на телефона. Сега ще скубим тревички, са останали пред прелките и пречат. Утре пак ще кося пчелина тотално, тревата расте с часове. И така. След няколко дена, 10 тръгваме за акация. До тогава трябва да се свършили работата с рапицата, да сме извадили и ги очаква втори тур. Ето това са миналогодишни отводки. Също добре. Тук тревата ужасно пречи. Сега ще бъдат оправени всички прелки. Ето ги, миналогодишни отводки. Правени преди слънчогледа. Видимо по-слаби са, но също са в добро състояние. Тук се вижда, че предния ред, това е първия ред пчелина, е видимо по-силен от останалите редове на отводките. Това е поради така нареченото налитане. Първият ред просто е налитян. Ето тук се опитват да влязат в един затворен кошер. Объркват се. Това е и моя вина. Проблема ще бъде решен този сезон.
налитането е станало сериозно в ъглов палет на пчелина. Смесите просто са подсилили. Успешен сезон на всички колеги!